Господине, че приидеш добри гости. Че приидеш добри гости, коледари. Дълбоки преспи минали, дрелеви кривици чупи, дойде на попки стигнали на този добър стопанин. А той весел подскочи, чемшия портни отвори. С лична дарба дарява дарбата му, вид превид кравай. Хайде се поздравим, коледарите.
Надявам се да ви е харесало. Пожелавам ви весела Коледа, пожелавам ви безкрайни щастливи мигове. И сега, понеже имаме още малко работа тук, имаме подписка с късметчета. Всеки един ще си изтегли с хвили късметчето. Ама там елате сега да за родителите. Тук пише първия нещо. Не било за радост. Колко ли се старал да го пише? Я да ви чупиш. Получих вашето писмо. Успяли сме, нали? Разбрах, че сте от град София. Ученици от 18-то, Соло и Дъмкласто. За нас се говорим, Много ми хареса вашето писмо. Как старателно сте ми, тук не мога нещо да го разбера, как старателно сте ми разказали, описали за вашите взаимоотношения. Радвам се, това, че сте много старателни ученици и добри деца. Разбрах още от вашето писмо, че сте 14 момичета, 11 момчета. Така ли бяхме? Да! Забравих, посещате ме, не помня вече. И знам, че вие ще станете много добри приятели. Надявам се, я ви какво пише, че през втория учебен срок ще продължите да учите и да радвате своите родители и вашата госпожа. Това, което се обещали, е много важно и ценно за мен, а надявам се и за вас. Аз искам всички вие да бъдете живи и здрави, много, много щастливи. Благодаря ви, първия клас, за чудесното писмо. Имам нещо за вас. Защото вие заслужавате подаръци от мен. Вярно? Така е! Да. И имаме после спазите, което нещо да напиша. Благодаря на Снежанка, че ми помогна да ви напиша това писмо на вашия език. И изпращам нещо и на вашите родители. С ваша помощ и благодаря на джуджетата, че ми помогнаха, аз си го взех от вашата госпожа. Хубав празник. Ваш вече Дядо Коледа. Какво е взето от мен? Нищо е взел от мен. Картинки!
карам от сега. Айде да видим сега. Ох. Тут са медведи са. Добре, ето така почвам за теб. Заповядай. Ами дайте ми ги тогава. Не. Дайте на мен. Заповядай, Миши. Заповядай, Бойко. Заповядай се. Ма ти да гледаш това. Тя една крачка назад, тук не е. Много стана. Заповядай. Не иди